Здравейте хора, в днешното видео ще играя на паркур Рон. Малко ще си намаля звука, защото има доста силна музика. Така аз тук не бързам, просто така, защото иначе го пропускам. И да, ето, успях. Не. Между другото, тук може да си правиш аватара. Така. Преди това ми беше една от най-любимите игри и я бях играла доста. Всеки ден я играх, почти цял ден бях играла на паркур Рон и забравих малко как си такова. Преди бях много добра на нея. Сега повечето играя на други игри, евентуално не играя на паркура много, но пак си играя на паркури. Играя на Brookhaven, 99 in the Forest, както ние казваме 99 дена в Forest. Така, сега сме на третия свят. Тук имам 5161 монети. И да, нямам батерия. И тук, когато паднеш, имаш сейф. Евентуално имаш сейф, когато паднеш, нали? И има 50 секунди, даже толкова не са вече. И ще свърши левела и аз мисля, че ще стигна на кафявото. Да, стигнах на кафявото, но няма да го мина 100%. Да. Сега имаме ново ниво тук. И така, сега тук има снежно човече. И хора, не забравяйте да се абонирате за моят и каналът на Божи. Моя канал е Nefli519, а на Божи е Bosch104, но юзернейма му е Roblox с главно R, Roblox, нали, главно R Roblox, долна черта, Bosch104, Б пак с главна буква и никъде няма интервал. Това е името на Божи. Това ниво е най-любимото ми, всичките цветовете има предвид, защото самия му цвят е много як. Аз харесвам такива цветове, но любимият ми цвят е черно и жълто. Два са цветовете на любимите. Между другото, съм първа и съм най-напред от всички. И в тази игра, когато си първи, ти дават повече пари. Така че май го минах. И да, приятели, минах го, 111 монети дават. И тук аватари магазин ми пише, това е на руски, понеже знам руски. Може да играя и да играя игри, в които са на руски нещо. Всъщност може да снимам видеа и на руски, но не знам. Така че за това ще помисля. И купиха време и ето още някой го мина, майче. Да, ето. Този го мина.
Така, искам да се върна назад, за да видя докъде ще мога да стигна до никъде. Не стигнах до тук. Тук не мога да се кача, да. И умирам тук. Но хора, когато трябва да докоснете тази стена и тогава се засейвате. И когато докоснете стената, времето ви става в зелен цвят. Така, започваме ново ниво. И това отново е моето любимо ниво. Този има някакво ускорение, защото не може просто така набързо да го мине. Защото вижте той къде е в края, а ние всички сме в началото. То се купува за Robux, ако не се лъжа. Така, тук имам 5295 монети. 5309 са вече. Монети. Не. Всъщност това също е едно от любимите ми нива, но е малко по-трудничко уж. Би трябвало да е малко по-трудно, но на мен ми е лесно. И затова умрях на него перфектно. И така отново го минах и съм трета. Да, трета съм. И хора, от мен ви казвам чао.